ви. Когато съм с клиент, не ме прекъсвате да ме питате къде е тоалетната, Мила или който и да е друг магазин от мола. Ако толкова много искате да го научите от мене, просто изчакайте да си свърша работата и тогава ще обърна внимание на вас. Къде е тоалетната в мола? След магазин го веднага вдясно. Когато ме питате за някой магазин къде е и аз не знам къде е, не ми се сърдете, не мислете, че нарочно не ви казвам. Просто не знам къде е. Не ми е трябвало, не съм го търсила. Къде се продават кубинските пури? Съжалявам, не знам. Питайте на информация. Как така не знаете? Нали работите тук? Да, ама не знам, не са ми трябвали. Когато ме питате къде се намира, например, Зара, и аз ви кажа, че няма Зара в мола, вярвайте ви, няма Зара в мола. Не сте първият, който ме е питал. Къде е Зара? Няма Зара. Не мога да няма Зара в този мол. Не, няма Зара в мола. Аз ще ходя да го потърся. Добре, успех. Когато ми питате даден магазин къде се намира, и аз ви обясня къде е, кажете много благодаря преди да тръгнете. Здрасти, къде е аптеката? Здравейте! Трябва да продължите направо, като видите дървената колона леко вдясно, точно до изхода ще я видите. Хубав ден и на вас!